Hyundai Купе 2006 година. Оплакванията на клиента са, че гори бушона на късите светлини. Нека проверим това дали е така. Като сложим здрав бушон. Ето го. Да. Ето, предпазителят изгоря моментално. След като разглобих бушонерата, ще ви покажа първите следи от късото съединение. Ето го, прогорелия кабел. Сега поднасяме към него пробна лампа. Ето и тя светва. Когато предотвратим късото, по този кабел не трябва да светва пробната лампа. И сега е моментът на истината. Открих късото в кабелния сноп, който отиваше към десния фар. Сега да поставим бушона и да видим дали ще изгори. Всичко е наред с светлините. Ето светят двете къси светлини.